Значка чета, аз съм бист, ние ще играем Postal 2 Share the Pain Demo. Това е игра от 2-3, която има мультиплеер. Яко. Не, сега ще играя синглплеер, стейч ма. Не сега. Те. Игра от 2-3, която е първата на Running with Scissors, сега компанията. Тиде. Игра взема цяла седмица, понеделник, сега първи ден. И в тази игра ти си един рускос пичага, не рускос, ми червенокос пичага с очила и изпълнява задачи на тъпта си жена. И първата е... Pick up some milk. Now where is that? Here it is. Да. Трябва да взем мляко. И това е играта. Видате, страхотна графика. Нали? И аз съм вътре в колата. Това е логиката на играта. Това е моето куче, което... Браво, хубаво се представи. Здравей, Чамп. Това е твоята къща. Имаш супер големия кокъл. Добре, добре. И това е дано да не е... Каквото си мисля. Да. Дръж. Добро, куче. Взима от любима лопата. И да видим тук в тази къща какво има. Здравей! Не можеш! Нямаш правото! Живееш в къщата ми! Но те е срам. Здрасти, приятелче. Да, яко интересното в тази игра е, че можеш да пикаеш. Ти какво правиш кинефа, бе? Ето, пини си малко от моята специална лимонада. Вау, гледава 5 минути, чак сега питаш кой съм аз. Да, това съм аз. Ето ми. Така не се вижда. Ето ми. Много съм як. Те. Аз видях, че мога да кая. Те, тук има някакъв чиган. Тук има... Тук има, да, добре. Те... Здравей. Не ме стреляй, бе. Аз съм кмета тук, мога да слизам, когато си искам къща. Аз ти казал да не ме... Стреляш! Точно тъй. Количка. Яко. Здравей ви, приятелче. Какво ти става? Що бягаш? Върви се тука. Вау, върви си и то бяга от мене. Ехо! Якаш, че. О, да нямаш глава боли. Добре. Са нямаш глава, като те боли. Лесна работа. Ще излекуваме лесно. Имаш глава боли. Нямаш глава, като те боли. Кикни. Ти казах да кикна, бе. Добре, тук ли беше магазина? Да. Тук беше магазина. Нека да взема още пари. Дай ми пари. Дай ми парите си. Взем 50 долара. Добре. Ми да. Индийски магазини, имаш шифа музика. Супер. Що искаш да знаеш дали се обезглавили някаква коза?
Та и нека да видим тук сега. Млеко. Добре. Най сега ще взимем млякото. Да. Да си вървим. Тей. Гей. Бах, мам, как го изрита. Какъв си ти, че да стреляш, бе? Ей, изрод. Давайте. Бах, че толкова има, каква пушка има. Ей, ей, ей. Мада ти, путко. Дай ми парите. Опа, не трябваш да псувам, извинете. Видяхте го това каква пушка имаш? Добре. Явно там е затворено. Трябва да мирим друг път за навънка. Добре. Ще намерим друг път навън. Постатка е. Това си чима. Ти каза. Това съм мужиничнато Хабиб. Има стреля. Искам да се изпи. Да се отпусне малко. А те е един броня. Иха. Ихе. Има стреляна, има стреляна. Как ще да няма стреляш? На, как ще кризис да ни обидат? Какво е? Храна някаква. О, да. Тук е там. What the fuck, ви писте, бе? Остана пингварен. Да, рите го, точно така. Did someone slaughter a goat in here? No, seriously, I wanna know. Няма какво има. Кога си ти да се отваряш, колко пари тук имаш и... Ами за кого има в инвентара? Мляко? Такова, мляко. Интересно. Тетя, да се махаме. Аз изчезвам. Здравей. Къде бягаш, бе? Няма бягство тука, бе. Точно така. Кой иска лимонадка? Безплатна лимонадка. Ко бе? К. Да, кога това става, когато аз стоя до магазина. Всички се опитват да ме убият. Просто иска да си купя едно нормално, прясно мляко. А не да ме биете. Ех пак! Това е бахти лойка сега.
И кой би ще ти рискат? Ето, няма проблем. Умрете всички. Кой го каза това? Къв си ти, бе? Виж, че доктор... Доктор! Ха-ха! Ма стреляй, ма! Това ще изпикаем на крупа... Да... Мога да скача на колата. Искам да скача на колата. Еее! Но съм краля, но имам... Значи... Аз тук... Ето, запали си цигара. И ако искаш още една клечка, ето, запали си цигара. Правиш, бе? Ето, за цигара. Не ми хареса твоето поведение. А тук... Браво! Браво, Чамп! Тръж го! Добре. Мисля, че това е всичко, което трябваше да се направим сега. Нали? Изпълнихме. Да, изпълнихме това. Да се прибираме вкъщи. Сърцето го гръмнах. И да. Това беше. Ето. Първата мисия. И да, бро, че гледате, аз бях Бист и чао!